само една запалена цигара атакува организма с над 4800 химични съединения. За 69 от тях е доказано, че причиняват ракови заболявания. Тютюнопушенето може да причини мозъчен инсулт, катаракта, сърдечен инфаркт, хронична белодробна болест, рак на белия дроб, атеросклероза, рак на устната кухина и гърлото, стомаха и панкреаса, бъбреците и пикочния мехур и на шийката на матката, безплодие, намалена потентност, остеопороза. Отказвайки цигарите, вие можете да избегнете тези заболявания. И ще имате повече пари, ще допринесете за намаляването на пожарите, катастрофите, замърсяването на околната среда. Ще пазите здравето на хората около себе си. Повярвайте, вие можете да откажете цигарите, защото го правите за себе си и за тези, с които се смеете и мечтаете. Програма Синди, зона Велико Търново.